Хляба се накисва в млякото, лука се реже наситно и се смесва с месото, яйцето, кориандъра, сол, черен пипер, накълцания магданоз и отцедения хляб. Меси се много добре, няколко минути. Оформят се кюфтета и се овалват в брашно. Подрежат се в намазнена тава и се пекат в загрята на 200 градуса фурна до получаване на коричка 25 минути, като междувременно се обръщат. Кюфтетата се изваждат, а тавата се поставя на котлона. В нея се слага маслото за соса и щом се разтопи, се поръсва с брашното. Когато брашното се запържи, се налива виното, като се бърка, за да няма бучки. Добавя се и концентрата. Когато алкохола се изпари, се налива бульона, пуска се и мащерката, овкусява се с сол и пипер. Разбърква се и се готви няколко минути. Прибавят се кюфтетата и се вари още 5 минути на слаб огън. Картофите се белят, режат се на купчета и се сваряват. Отцеждат се и се пюрират. Смесват се с чесъна, направена паста, спанака, маслото, сол и черен пипер. Разбърква се.